На ъгъла на улиците Страцин и Бистрица, жителите на бургаския квартал Победа са обособили сметище за своите битови и строителни отпадъци. Два пъти в седмицата общинските почистващи фирми събират буклука, но до края на деня бунището отново придобива чудовищни размери. От това най-много страдат живущите в близост до терена, който се намира в незастроен имот. Пречи, защото децата малки са. Пазим се децата, то... Няма как да ги пазиш, да не мога да изкарваш едно дитя вънка на разходка на тая миризма. Много е гадна гледката. Не знаеш какво фърлят. Всякакви работи се фърлят. Това е жива зараза. Влизат после малки деца, почват да ровят вътре. И разфърлят го. Иди да направи една преградка, която да не се фърга тази мръсотия. Ние сме жив зян с тази мръсотия. Сигнал за проблема подава отговорникът на Национален фронт за спасение на България за квартал Победа Иван Стоянов. Близо две години турмоза тук спрямо. Свърват се буклуци безразборно, но в крайна сметка, благодарение на колегите от Национален фронт, ще намерим решение за квартала, всеки да си има ред. Има си казани, минава почистваща фирма и да си убира казаните. Това е истина. Това не е регламентирано. Това сметище може да бъде в населено място. На помощ на жителите от тази част на Победа се отзоваха общинските съветници от Националния фронт в Бургас, Боян Дяков и Милен Ненчев. Те настояват за предприемането на спешни мерки преди нерегламентираното сметище да се е превърнало в източник на зарази. Хора злоупотребяват с този парцел и умишлено го, постоянно го трупат с отпадъци, които съответно водят до неприятна миризма и възможност за развитие на различни болести и зарази. Така че това, което в момента ще направим като предложение за промяна в докладната, е да се добави изграждането на бетонна площадка, върху която да бъдат поставени по-голям брой контейнери, така че по този начин да не се стига до подобно замърсяване за бъдеще. Докладната записка ще бъде разгледана на 29 септември, когато е редовната сесия на Бургаския общински съвет.